Коболето се върна. Да, помислих, че е изчезнал завинаги. Минаха 7 години. Още ли си ятосън, че почти те победи онзи път? Начукай си го. Само казвам. Нещата се промениха откакто напусна. Това е сигурно. Ще му разясня кой управлява нещата сега. Върна се, но ще поискаш да те нямаше. Дай привет ти на новия ред. И всеки знае новата зора с телевизора. Добър вечер, днес обсъждаме една от живелица, забелязана на ските изгръст. 7 годишно отсъствие, на кого липсваше? Някой забелязали за момчете в емисията. Явно Радио Демон се е прекнал, откъде ли се е домъкнал ни? Какво значи това за семейството ви? За деца си имаме добри новини, той буклук непотребен и без да се връщаме. Той е живелец. Повярвайте ми, че са друга, да ви лъжа не бих и сънувал, аз се виждам, той едва се чува. Нека си говори сам, не го слушайте грам. Отивка отиде с нам, да си беше останал там. Духът укри се в радио, преминахме към видео и средата му е с изтекал срок. Супер беше се затрил, дреме ми къде бил? Драги слушатели, отново сте в ефир. Знам, че дали съм бил, но не някакъв стил да вземеш в свои ръце и които за хлад. Какъв изтъркан глас? Безсловесловен процесен видео подкаст. Замънко си е досаден за това, той е шаден, прескачал едно на друго, не е наред. Не го мислете. Формати нови ежедневно. Ние сме бъдещето, то е забранено, да. За вас не претендира той, за него запознайте кой. И без битката, безсилен ще е май. Я си трай. А ето и черешката, покани ме в екипа, да. Стой. Показах и се вкисна това, което Старомоден е как да страдаш, се заричам. кретината май засича. Ще те унищожавам. Боя се, че загуби сигнал. И сега ти ще поискаш да ме нямаше. Слушайте, щом с теб приключа ставаш незначителен, а че весел ден. Не.